Здравей, Томислава! Много се радвам, че откликна на поканата ни и отново ще направим едно интервю, посветено на здравето и красотата на кожата. Днешната ни тема ще е свързана с сухата кожа, чувствителната кожа, проблемите, които тя провокира, особено сега в есенно-зимния период. И всъщност много хора страдат от суха и чувствителна кожа, така че вярвам, че този разговор ще им бъде много полезен на нашите читатели, на нашата аудитория. Важно уточнение да направя, че днешният ни разговор ще бъде с въпроси от нашите читатели, от аудиторията на Жената БГ. Те бяха много активни, държа да кажа, и зададоха много въпроси. Надявам се да им отговорим и да сме им полезни. Да, аз също много се надявам да сме полезни. Благодаря отново за поканата и ще се радвам дори на тези въпроси, които не сме успели да отговорим. Всеки може да ни ги зададе в нашия Фейсбук и Инстаграм, през вашия Фейсбук и Инстаграм, така че винаги сме на среща да отговорим на въпроси, свързани с здравето на кожата. Супер! Да започваме тогава, защото са много въпросите. Така, да започнем с първия. Каква е разликата между суха и дехидратирана кожа? Това е въпрос, който сигурно много често го задават. Да, абсолютно. Това е въпрос, който не само много често ми го задават, но и много често хората не знаят точно какъв е техния тип кожа, именно защото се объркват между това дали кожата им е дехидратирана или суха. Разликата в това е, че сухата кожа всъщност си е тип кожа. Това е състояние на кожата, характеризира се с малко повече, примерно, чувство на опънатост, дискомфорт в собствената си кожа, има сърбеж, докато дехидратираната кожа всъщност е едно преходно състояние, което се случва реално в резултат на някаква промяна в организма ни. Дали това ще е различен режим на хранене, ниска прием на вода, нисък, недоспиване, например, също е фактор. Така че дехидратираната кожа всъщност е състояние на всеки тип кожа, докато сухата кожа си е изцяло тип кожа и има, например, дехидратираната кожа би се повлияла много бързо от, да кажем, малко по-задълбочен прием на вода и на течности, ако започнем, или примерно на храни, които имат течности, и веднага бихме могли да видим някаква реакция в дехидратираната кожа, докато сухата кожа се изисква съвсем различен тип грижа. Да. А кои продукти са подходящи за грижа за сухата кожа? По принцип, продуктите, които са подходящи за грижа за сухата кожа, винаги са продукти, които са така наречените емолиентни. Това са продукти, които имат омекчаващо действие и всъщност потискат именно това състояние, което е на сърбеж и чувство на опънатост и реално връщат чувството на комфорт. Така че винаги е хубаво да гледаме продукти и най-важното, тъй като всяка една козметика, независимо каква е, тя винаги е дерматологично тествана и в качеството си на дерматологично тествана всъщност тя има и различно разпределение за какъв тип кожа. Така че дори когато имаме суха кожа, е хубаво да купуваме продукти, които са специално за суха кожа. Винаги си има това етикетче отдолу суха кожа, отколкото за мазна кожа, например, няма да има същия ефект, който очакваме. А кои са най-важните съставки в козметиката, които трябва да има за суха кожа специално? По принцип, най-важните съставки отново са емолиентните съставки. Това трябва да са някакво масло, дали ще е масло от кокум, масло от шея, масло от соя, дали ще е някакъв патентован комплекс в случая, когато имаме продукти, които са за атопична кожа, атопичен дерматит, дали ще е урея. Така че трябва да търсиме винаги трябва да търсиме съставки, които имат емолиентни свойства. А нанасянето на грим влияе ли върху състоянието на сухата кожа, на чувствителната кожа? Има ли ограничения според теб? По принцип, нанасянето на грим влияе повече на чувствителната кожа, на силно реактивната кожа. Това е кожа, която се повлиява от дори най-малкия допир, би могла да реагира. Докато при сухата кожа не е толкова. Сухата кожа си има съвсем различна характеристика от чувствителната, така че даже в някои случаи, ето например зимата, това сме го консултирали с много така световни гримьори в киноиндустрията, в телевизията. Всъщност през зимата, когато кожата дори при нормалната кожа е хубаво да се нанася фондиотен, може би, който е с леко хидратиращо действие, именно защото предпазва кожата от студа. Да. Почистването на кожата е много важен момент от грижата за кожата. Да. Какъв измивен продукт да ползваме при суха кожа? При суха кожа. По принцип, измивният продукт винаги е добре да бъде съобразен точно с нуждите на самата кожа. Обикновено, ако търсим мицеларен гел, например, мицеларен гел има леко, може би, по-изсушаващо свойство. Хубаво е да търсим продукти, които са си предназначени изцяло за суха кожа и не са така наречени за дълбок пилинг, дълбок скраб. Когато имаме суха кожа, е хубаво да не използваме скраб повече от
веднъж на седмица или някаква такъв тип изсушаваща маска. Добре е просто да намерим мек продукт, пяна, например, също е много подходящо, мицеларна вода, двуфазните мицеларни води и много е важно, когато измием лицето, да не търкаме с кърпите така обилно, ами с просто и с меки кръгови движения, когато почистваме. Да, като казвам миене на тялото на кожата, имаме и такъв въпрос. Дали трябва да е гореща или студена водата, когато имаме суха кожа? Нито едното, нито другото. Водата като цяло трябва да е хладка и това според мен зависи за всеки тип кожа. При сухата кожа е особено важно, защото горещата вода е абсолютно дразнителен фактор и не бихме направили услуга на кожата си, ако се поливаме непрекъснато с гореща вода, в случая както и аз правя, например. Знаем, това е доста така разпространен проблем при нас, дамите, но в принцип е хубаво да се стараем към хладка вода. Да. А препоръчително ли е продуктите за тяло, като душ, гел, лосьон, да бъдат без аромат, когато човек има суха, чувствителна кожа? Отново, тук по принцип аромат всъщност е именно съдържанието на парфюм. При сухата кожа самия парфюм не би, или каквото и дори да било ниско съдържание, дори да е някакъв аромат просто на роза или нещо подобно, в някакъв такъв тип продукт, не би навредил. Ароматите и парфюмите пречат примерно на атопичната, вече към сериозно атопичната кожа, дерматитните състояния, екземите и естествено силно реактивната кожа, чувствителната, тази, която се зачервява лесно. Така че при суха кожа, ако си е просто суха кожата, не би следвало да има някакъв проблем. Има един интересен въпрос, той е по-скоро, може би малко по-медицински. Продуктите на лабораториус Бабе дали са подходящи при себорея? Да. Да, абсолютно. Всъщност себореята и себорейния дерматит ние сме го говорили, мисля, че миналия път също го споменахме, когато ви бях на гости. Себорейния дерматит, както и при бебетата крустите, се причиняват от една гъбишка, която се живее вътре в нас. И затова е хубаво да използваме продукти, които именно потискат това действие. Лабораториус Бабе си има изцяло серия, която е примерно себорен дерматит. Имаме си серия, която е при крусти също може да е. И отново атопичната серия също е много подходяща, именно заради състава на самите продукти. Да. А колко пъти дневно трябва да се поддържа кожата, да се хидратира? Въпрос е от читателя зададен специално за краката, зоната на краката, за да бъде хидратиран и да не се люшти кожата. Зависи вече от типа на кожата, зависи наистина до каква степен кожата е засушена. Аз лично бих препоръчала да се нанася крем за крака, специално за крака, тъй като кремовете за крака, това е зоната, която е най-загрубяла, обикновено всички знаем. Хубаво е да се почиства да се почиства редовно с дали ще бъде с пила или там както самия човек прецени, но е хубаво винаги след това да се нанася крем, който си е за крака всяка вечер. Така че, ако разбира се кожата е доста по-засушена, няма никакъв проблем да се нанася 2-3 пъти или колкото самия човек усети, че е необходимо. Да. А нужно ли през зимния сезон да се използват кремове с по-плътна текстура? Това има ли някакво значение? Да, винаги, по принцип, това, което е така стандартното през зимата, разбира се, именно заради освен смяната на времето и на сезоните, ние сменяме и материите. Ние започваме да използваме съвсем различен тип материи, които са били през лятото, не толкова дишащи. Така че винаги е хубаво да сменим продуктите с малко, именно да сменим продуктите към серия, която е по-емулиентна, отколкото тези, които са с по-леката текстура. Разбира се, тук говорим за присухата кожа. При нормалната кожа няма никакъв проблем да продължим с абсолютно същите продукти, които до сега сме използвали. Да. А какъв серум за лице мога да използвам при суха и чувствителна кожа? Отново по същия начин се съобразяваме с етикета, който е всъщност на самия продукт. При нас всички серуми, имаме си и серумите, които са специфични имат специфично предназначение с тип дали ще анти-ейдж грижа, дали ще ампулите. Ние сме говорили с те преди за ампулите и сме запознали зрителите и читателите. Дали ще е такъв тип продукт, отново търсиме нещо, което е с съставки, които биха успокоили и биха възстановили кожата. Както, например, при нас имаме ампули, които се казват Бикалм Плюс. Те са с екстракт от овес и женско биле. Така че винаги просто трябва да следим, да четем по-внимателно етикета отзад. Да. А трябва ли козметиката за суха кожа да има и слънцезащитен фактор?
По принцип не. Хубаво е, когато имаме хидратиращ продукт, той да си изцяло хидратиращ, но да, задължително е да нанасяме слънцезащитен фактор, независимо каква кожа имаме. А успокояващият спрей на Лабораториус ББ за суха кожа подходящ ли е за ежедневна употреба? Абсолютно. Абсолютно е подходящ за ежедневна употреба. То всъщност и това му е неговото предназначение. Той е специфично създаден за... спрей гел, специфично създаден за зони, където приемаме атопично огнище, където имаме примерно по ръцете някъде повече изразена сухота на кожата, сърбеж. Той не е нужно да се разнася, може да се нанесе изцяло локално. И между другото и друг така през лятото доста добре повлиява изгаряния от слънцето. Чудесен продукт, значи. Да, абсолютно много. Той е от доста скоро на пазара, така че е много добре. Да. А сега накрая оставих на нашия разговор няколко въпроса, които са така по-конкретни, с личен пример от нашите читатели. Един от тях е: дъщеря ми е с много бяла и чувствителна кожа. Когато се пипне, някъде се зачервява лесно, когато се почеше, пък стои като удрано. Дали и по какъв начин може да се подобри състоянието на кожата? Зависи. Тук наистина звучи малко и като свръхчувствителна реактивна кожа, така че аз, честно казано, винаги препоръчвам, когато имаме някакъв казус с кожата си, който е така по-изострен, винаги направим консултация с дерматолог. Тук е хубаво да нанасяме, освен продукти, които са за чувствителна кожа на лицето конкретно. А ако говорим вече за тялото, отново поддържаме с емолиентен крем, просто естественото ниво на хидратация. И другото, което имаме при емолиентните продукти, е това за възстановяване на защитната бариера на кожата. Например, в нейния случай аз бих препоръчала от нашото портфолио да се измива с душ олиото на Лабораториус ББ, заедно именно с един емолиентен продукт, след това като хидратация. Чудесно, благодаря ти за препоръката. Друг въпрос е: как да се справя с лющещата се кожа на новородено бебе? Лющеща се кожа на новородено бебе дава симптоматика на атопичен дерматит. Отново бих препоръчала консултация с педиатър и дерматолог, именно за да може да се прецени, защото по принцип атопичният дерматит, особено при бебетата, е възможно да се израсне. Той може да е провокиран първо от самия стрес, който бебето преживява, когато се появи на бял свят. Може да е провокиран от някаква хранителна алергия. Така че, разбира се, емолиентен продукт, да се използва продукт, който е предназначен за атопична кожа, но задължително да се направи консултация с педиатър и дерматолог. Да. И тъй като сме все пак женски сайт и говорим както за женското здраве, така и за здравето на децата, последните ми два въпроса ще са свързани именно с тях. Каква козметика е подходяща за хидратация на кожата на дете на 3 години, както и да споделиш за грижа за кожата за тинейджерите? Тинейджерите. Първо ще минем малко при малките дечицата. Да. Всички продукти, които ползваме при дечицата, трябва да са дерматологично и педиатрично тествани. Педиатрично тествани означава, че те са тествани на детска кожа и се знае как ще реагират. Тук не може да си позволим да направим... Примерно, окей, ние като възрастни да ползваме продукт, който е за детска кожа, но не е окей да мажеме детето, примерно с крем, който ние се мажем. Така че е хубаво да съобразим това и търсим продукти, които имат естествени успокояващи и хидратиращи фактори. Примерно при бебенцата и при дечицата, реално кожата им все още не е толкова развита, тя е доста силно, има по-голяма пропускливост, т.е. много лесно може да се дехидратира. Затова е много важно да търсиме съставки и продукти, които имат такива комплекси, че именно да защитят, да подсилят защитната бариера на кожата и всъщност да повлияят на хидратацията в дълбочина. А за тинейджерите, при тинейджерите е хубаво да следим, разбира се, промяната на хормоните. Всъщност тяхната кожа се променя именно заради промяната на хормоните, както, например, се случва не само примерно и по време на бременност, но при тях е добре да поддържаме, да ги научим още от самото начало, когато започнем да видим, че има някаква промяна в кожата. Веднага да ги научим, че трябва да се измива лицето всеки ден, а не през 2-3 дни. Лице трябва да се измива. Добре е да използваме продукт, който е със себум регулиращо действие. Разбира се, може и да е продукт от серията за акне на Лабораториус ББ. Ние имаме, може да се види на нашия сайт. Там има и продукт, който е точно с такова кератолитично и себум регулиращо действие. Може да се използва и сутрин и вечер, разбира се, ако е необходимо. Добре е след това винаги да им
да им споделим, че е хубаво такъв тип кожа да се хидратира. Дори независимо дали кожата е много мазна или много суха, винаги трябва да има хидратация. Независимо по какво е състоянието на кожата, хидратацията е незаменима. При много мазната кожа, всъщност когато използваме много изсушаващи съставки, много изсушаващи продукти, всъщност тя се опитва да навакса и става още по-мазна. При сухата, ако използваме много мазни продукти, имаме горе-долу същия ефект. Така че винаги е добре да имаме един баланс в хидратацията. И при тинейджерите, разбира се, обилното потене също може да е проблем, може да се трябва да се използва антиперспирант. И хубаво е за цялата им кожа, тъй като именно заради тези проблеми, които са промени, всъщност не проблеми, извинявайте, хормоналните промени, е добре да се използва продукт, който е с антисептично действие. Като, например, в нашото портфолио има антисептичен сапун за цяло тяло, той е без аромат и е точно с такова адаптирано pH, което позволява на кожата да си намери естествения баланс. Добре, много ти благодаря наистина за този прекрасен разговор, за всички препоръки, съвети и обяснения, които даде. Вярвам, че наистина ще го оцени аудиторията на Жената БГ и си запазвам покана за следващ разговор, в който да говорим за здраве и красота. Разбира се, и аз много благодаря и ще се радвам отново да се видим. Благодаря, до нови срещи! Чао, чао!